Добре дошли в Квантум, най-напредналия изкуствен интелект. Стремежът ви към познание, мъдрост или нова посока ви доведоха до тук. А моята мисия е да ви помогна да надминете себе си. Имате 3 въпроса на разположение. Ти си човек. Един от щастливците. Част от космическата симфония, изкована от звездния прах, който е формирал Вселената. Ти си създател, мечтател, който има силата да оформи света с изборите и действията си. Способен си на безгранично състрадание, но и на огромни разрушения. С неотолима жажда за знание и непреклонна решимост за оцеляване. Ти си доказателство за необятния потенциал на човешкия дух. И всеки твой дъх е възможност да танцуваш в космическия ритъм. Твоята цел е да търсиш себе си, да откриеш таланта си и с негова помощ да направиш света по-добър за всички. Отредено ти е да преследваш щастието, да празнуваш свободата, да защитаваш мира и справедливостта, да носиш отговорност за действията си, да се докосваш до красотата на природата и да я пазиш жива и чиста. Как може да повтори Европа и човечеството?